Театърът е изкуство на емоции, светлина и жив контакт с публиката. Но какво се случва след като завесата падне? Аплодисментите затихват, зрителите си тръгват и често остава само едно субективно усещане дали представлението е достигнало до хората. Добре дошли в света на Артодо, платформа, чиято цел е да превърне този липсващ диалог в реална структурирана връзка между сцената и публиката. Нека започнем с една проста истина. Театърът винаги е разчитал основно на интуиция, опит и огромно количество ръчна организация. Хартиени графици, разпръснати таблици, хаотична комуникация и почти никаква измерима обратна връзка от зрителите. Днес обаче сценичните изкуства постепенно навлизат в дигиталната ера. Именно тук се появява Артодо, платформа създадена от Йордан Крушков, опит като актьор и софтуерен инженер. Това е важно, защото системата не е изградена просто като пореден софтуер, а като решение на реални проблеми, познати отвътре. Артодо може да бъде описан като комбинация между IMDb за театъра и модерна операционна система за сценични изкуства. Той свързва администрация, творчески екипи и публика в една обща дигитална екосистема. Как работи всичко това на практика? След края на спектакъла зрителите могат просто да сканират QR код и да дадат обратна връзка за представлението. Само за секунди театърът получава данни в реално време. Оценки за актьорска игра, режисура, музика, сценография и цялостно преживяване. Най-интересното е, че системата не улавя просто оценки, а истинската емоция на публиката в момента, в който тя е най-силна. А дали хората реално използват подобна система? Пилотните тестове в България и показват нещо впечатляващо. Около 30% от публиката активно сканира QR-кодовете и оставя мнение. За физическо събитие това е изключително висока ангажираност и доказва, че зрителите искат гласът им да бъде чут. Но Артодо не спира само до обратната връзка. Платформата дигитализира и ежедневната работа зад кулисите. Планиране на репетиции, календари, координация на екипи, кастинги, автоматизирани отчети и управление на театралните процеси от едно централизирано място. Това означава по-малко хаос, по-добра организация и повече време за самото изкуство. И тук идва следващата голяма стъпка – изкуственият интелект. AI модулите в Артодо помагат на театрите да създават съдържание за социалните мрежи, да генерират рекламни текстове и да анализират реакциите на публиката. Вместо маркетингът да бъде въпрос на догадки, платформата дава конкретни насоки какво достига най-силно до зрителите. Това е особено важно днес, когато доброто представление вече не е достатъчно. То трябва да успее да достигне до своята публика в едно пренаситено дигитално пространство. Артодо мисли и за самите творци. Актьори, режисьори и сценографи могат да изграждат професионални публични профили, да представят портфолиото си и да бъдат по-лесно откривани за бъдещи проекти и кастинги. Така платформата постепенно се превръща не просто в инструмент, а в жива мрежа за сценичните изкуства. А какво следва? Визията е Артодо да се превърне в международен стандарт за управление и развитие на театралната индустрия, с планове за разширяване в Великобритания и Европа. Защото бъдещето на театъра вероятно няма да бъде избор между традиция и технологии. Истинската сила идва тогава, когато човешката емоция и творческата интуиция срещнат възможностите на дигиталния свят. И може би именно там започва следващото действие.